сякаш е самото отношение на датчаните с чужденците. Аз лично очаквах те да са доста по-студени и по-здържани, но това не се оказа вярно. Така, даже доста често някои непознати хора ми се усмихват по улицата, което беше доста странно за мен. И така, доста приятно съм изненадан в това отношение. Най-добрият аспект да бъда студент в Копенхаген Норд, според мен, е практическата насоченост на преподаването. Тук това е нещо много важно, тъй като учителите са имали доста години опит в големи компании, имат опит в бизнеса. Също така на доста други места се залага повече на теоретическата подготовка и след завършването си в такива учебни заведения студентите изпитват доста големи трудности при задачите им поставени в работата им, но мисля, че хората завършили Бизнес Академия Копенхаген Норд няма да има такъв проблем, защото имат практическа подготовка. Учителите в Копенхаген Норд са доста добронамерени. Според мен те винаги биха намерили времето да помогнат индивидуално на някой, ако се затруднява или ако има някакви проблеми. Освен това, в самия процес на предаване на лекциите, за тях е по-добре да се създават както дискусия в самата лекция, а не както стандартното изнасяне на лекции, в което сме свикнали. И повечето от учителите тук са работили в някои големи компании, имат опит в бизнеса и според мен това е много важно за практическите умения, които ни дават. Едно от най-важните неща, което научих тук, е работата в екип. В самата система на обучение това е заложено като нещо много важно в академията. Но това понякога може да бъде доста трудно и понякога дори си мислиш, че е по-добре да се справиш сам. Но опита, който получаваме тук, е доста ценен, особено когато работиш в екип от международна среда. И мисля, че за бъдеще това ще се окаже нещо много полезно.